Женската красота идва отвътре. Така е. Аз обаче знам къде е това вътре. Това е вътре в едни малки шишенца и кутийки, които са пълни с парфюми и пудри. На жената й трябва около половин час преди да се появи. Преди да се появи красотата обаче, жената гледа един сапунен сериал. Ало? Минки, как си, ма? Ах, как съм? Добре съм, чакам пенсиите днеска да дойдат да им съпорат вам до утре, че утре дина да си им ги върна пак. Ток, вода, ти го знаеш, нещо за ядене и край. Ами, твоя крак как е, ма параскевал? А, моя крак. Моя крак ще се оправи, защото Бойко го гледа. Каквото погледне Бойко, всичко оправя. А, даже ми беше крив, а сега е станал прав като магистрала. Ами твоя как е? Твоя крак как е? А, бе кръка. Нямам, не дема пита за кръка. То кръка бялкаха. Ами да знаеш, тоя моя пияницата прибрал ми са в 2 часа нощеска. Къде я ходил, де да го знам. И да знаеш, от кокори са непрекъснато поникнал му зелен лист за тухото. Е, това ми кажете на мен е проблем. Зелен лист? Ми вярно я. Вярно. Ей, моя, е, като на фикус прилича. Седи до мене и се чуди какво му расте за тухото. Листа му растат. Верно ли, ма? Ма казвам ти, ма казвам, казвам ти да го чуят всички, че Никифора е, вика му. Ти в леглото си пълно дърво. Като ти е поникнал лист, дано да ти поникне долу и чвор, да тогава да бъбудиш поне да има за какво. Ето ни отново в студиото. Вие гледате студио 999, единственото авторско предаване за Смолян. При мен на гости е шефът на полицията, комисар Кирил Хаджи Христов. Разкажете една забавна случка, с която сте имали в някоя нощ. Всъщност случките, те повече колегите ги претърпяват, които са на работа. Да, които са на работа, която но в един сте коментирали дълго, говорим за няколко дни и е била забавна. В един общински център, в един от градовете на Смолян, преди 4-5 месеца влиза полицейски наряд на проверка, предимно за присъствие на непълнолетни или за сервиране на алкохол на непълнолетни, при което гражданин на града, около 26 годишен, с така доста голямо количество алкохол, възбуден, започва да прави забележка на наряда, защо са влезнали в заведението. Нямат работа там с униформа. Вие защо сте на работа, едва ли не? Да, защо сте на работа, какво правите тук, пречите ни. За мен беше така учудващо как сержантите бяха устояли на доста грубо отношение към тях, включая плюене в лицето, дърпане за униформата, но не бяха употребили сила. Бяха се извикали колеги в подкрепление, които без да нарушават на другите посетители на заведението вечерта, беше изведен този младеж, беше му съставен акт, беше осъден от съда за дребно хулиганство и 10 дена прекара в поделенията на МВР, в родното управление. И когато на 8-я ден, случайно минавайки през родното управление, го видях и той ми каза, повече сигурно и алкохол няма да употребявам, защото явно, като употребя алкохол, някой друг човек влиза в мен и искам да се извиня на полицаите за това, което направих с тях. Но той беше предизвикал така и гнева на обществото, на хората, които беха вътре в заведението, по начина, по който е постъпил с полицаите, без те да го предизвикват по никакъв начин. Ами дано повече няма такива проблеми и хората да не се гневат, защото... Мисля, че ще продължат, защото има хора, които не могат да се контролират, когато употребят алкохол, но когато видят полицейски орган, все пак да изпълняват техните указания, указанията на управителите на заведение, да бъдат изведени тези хора, да не се стига до хулигански прояви и да отидат да се наспят. И най-вече да имат респект от полицаите и да знаят, че точно те са хората, които контролират. Добре, да сменим една друга интересна тема за размяна на полицаи. Разбрах, че
двама ваши колеги работят в Гърция. Във вторник тези колеги се завърнаха от Гърция. Завърнаха се, извинявам. Завърнаха се, 15 дни изкараха. Това по споразумение, което сключи главният секретар с шефа на полицията, гръцката полиция, за обмяна на такива колеги с цел на първо място преодоляване на езиковата бариера, тъй като след отварянето на граничен пропускателен пункт Златоград, доста българи вече летуват на северното крайбреже на Гърция. Говорих и с двамата колеги, след като се прибраха, а колегата, който беше отишъл да ги вземе, началника на отдел охранителна полиция, беше говорил с ръководството на Кавала, да, полицейското управление, и има голям ефект. Разказахме един случай, как дама от България нарушила пътния закон, глобата около 240 евро, не е могла да разбере първоначално за какво става въпрос, тъй като езиковата бариера е проблем. Нашия колега, когато отишъл, когато е обяснил абсолютно всичко в контакт с гръцките колеги, просто тази дама се съгласила, че извършила нарушението и трябва да бъде санкционирана. Друго, което ми казаха, че са участвали в разкриване на кражба, която е станала между извършителя българина и потърпевши също е българин. Също е българин. И при разпита, всъщност, когато и разкривате извършителя, много бързо, чрез нашия полицай, стана ясно всъщност за какво става въпрос, и те са помогнали на гръцките полицаи да решат случая. А как се справят езика? Те явно имат познание по гръцки език и са се подготвили преди това и след това са заминали за Гърция. Или се контактува пък на английски, който е прият за общ език? Един е колега, който беше командирован, е в Академията на МВР, а другия колега е с английски език. Това е условието, за да може пък да има комуникация между колегите от Гърция. Имайте предвид, че пък в Гърция има служители, които са завършили пък наши български училища, те пък знаят български. Така беше случая. Колегата, който беше с английски, беше прикрепен към гръцки колега, който е завършил ВИФ, Националната спортна академия. Георги, той знае български. Изобщо избягва се всякаква пречка в комуникирането. Тогава визата може ли да бъде върната? Да дойдат гръцки колеги, които да се грижат за сънародниците си, тук все пак е туристически център. През изминалия зимен сезон такива колеги гръцки имаше в Банско. Аз се надяваме през тази зима да бъдат върната визита и към нашия курортен комплекс Пампоро. За да може да, пак казвам, предимно езиковата бариера при проверка, при вземане на отношение. Всяко начинание преминава през няколко основни етапа. Празни приказки, хаос, търсене на виновните, наказване на невинните и награждаване на тези, които нямат нищо общо с цялата работа. След като отворих думата за етапи, се сетих за един много важен етап в нашето предаване. Нека сега да видим как зевзеците четат вестници. Колеги, моля видео. Наборе, бе! А? Що си свалил табелката с пахотел, бе? Да ни те закриха от хейто? Не, бе! Жената да вземе да ме види как си спа тука с чужди жени и рой на спад. И сега вече не е спа. Виждеш какво пише тук? Къде? Конна цели патрулка по пътя закотил. Коня започнал да надминава патрулката, но не подал сигнал нито с дясното, нито с лявото око. В кой момент на срещното движение се появило магаре с превишена скорост? За да избегне челния удар, коня се блъснал в патрулката. Очевидци на инцидента след удара с патрулката казват, че тя става само за полицейски файтон. Да! Слушай сега ти аз тук какво на мен. Заплашват шефа на театъра във Велико Търново с рязане на ухо. Полицията се съмнява, че бармана на театралния бюфет няма продукти в тая криза за шкембе чорба. Виж, изчезна маймунката Мима, която от 20 години е вързана на синджир в град Койнаре.
Мима е била 23 годишна маймунка, танцуваща, която радвала хората. Според МВР, Мима е отишла на морето да се върти на кол, та да събере някой портокал за зимата. Тази година изборите ще са без Отче наш. Светия синод забрани партийните молебни. Затова лидера на всяка партия ще освещава сам. Иван Костов ще пръска хората си с синя боя. Станишев ще ръси симпатизантите си с листа от червени рози. Бойко ще им прерязва връзките на обувките, а Волен Сидеров ще ги къпе в слюнка. Виж тук, виж. Да. Обявиха конкурс за най-красива градинка. За участие в конкурса са се записали всички миски, мисиски, плеймейтки от последните 7-8 години, за да покажат градинките си. Условието е било преди да ги покажат, някой да ги прекопа. Ограбиха старши треньора на българския отбор по футбол Лотар Матеус в Ибиса. Той се оплакал на местните полицаи и те му казали: Матеус, Ибиса.